За всички българи. Право на парцел по местоживеене, месторабота или бизнес на минимална цена за строеж на жилище. Гарантиран заем от Нова национална ипотечна банка до 70 000 евро, без обследване на доходите. Всичко това трябва да бъде заложено в Конституцията. А за това е нужно Велико народно събрание. Такава е формулата България да се върне към своя традиционен модел на жилищно строителство. След освобождението до идването на комунистите на власт, всеки е можел да си купи свободно от общината парцел за строителство на своето жилище. При комунистите нещата се променят драстично, но при демокрацията земята за обикновените граждани напълно изчезва. За повече подробности гледайте всички видеа по темата в моя профил, Facebook страницата или в YouTube. Моля, поставете лайк и споделете. Супер важно е!